дошли в отвъд завесата. Там, където страхът среща истината. Сянката под вала. Ако чуеш 3 удара по вратата след полунощ, не отваряй. И не се обръщай, ако чуеш името си шепнато в тъмното. Защото не си сам. Никога не си бил. Някъде в дълбините на Стара планина. Скрит между забравени пътеки и изкривени от вятъра дървета. Се издигат останките на манастир, който не присъства в нито една карта. Построен от камък, черен като нощта. Мястото е заградено от тишина, о която не е тиха. Сякаш самата земя шепне на онзи, който се осмели да спре. Времето е изгубило следа тук. Но историята не е забравена. Преди векове, когато зимите били по-дълги, а нощите живи, там се заселили хора, облекли монашески дрехи. Те не били обикновени служители на вярата. Те пазели нещо. Или някого. В подемията на манастира. Зад врата без ключ, заключена само със знаци. Живеела тя. Фигура, обвита във вуал, чието лице никой не виждал, но всички усещали. Говори се, че не била мъртва. Нито жива. Просто чакаща. Чакаща за един момент. Когато отново ще се произнесе древната дума. Изписана на върха на пергамент. Скрит в стените на олтара. Онзи, който го намери, не оцелява, за да разкаже. Остават само вратите, отворени. Вятърът неподвижен. И свещ загаснала. С черна сълза от восък. Веднъж на година, когато мъглата пада побързо от нощта, тя се полявява. Не ходи, плува. Без звук. Без стъпки. Само полъхна въздуха, от който пламъците треперят. Чука 3 пъти. Ако някой отвори, очите му побеляват, устата си изкривява в ням вик, а сенките по стените му продължават да се движат, дълго след като тялото падне. Ако не отвори, тя го зове по име. Не го изкрещава. Шепне го така, че звучи като глас отвътре. Онзи, който чуе глас, но не отговори, полудява. Онзи, който отговори, изчезва. Хората не говорят за нея с имена. Наричате сянката под вала, чумата с лице на жена, сестрата от мъглата. Казват, че се събужда само когато я помислиш за мит. Само когато кажеш. Такива неща не съществуват. И тогава чук, чук, чук. Не се обръщай. Тя вече знае, че е спомена. Хареса ли ти тази история? Остави коментар с твоята най-страшна среща с непознатото, докато още можеш. Абонирай се за още истински легенди и митове.